Здравейте! Самотата е състояние, което всеки изпитва по различни причини. Лични обстоятелства, отдалеченост от близките, загуба на любими хора, дори просто поради напрегнат живот. Тя е деструктивна и влияе отрицателно на физическото и психическото здраве. Аз съм Лъчезар Росанов и с последния от уроците от поредицата Изкуствен интелект ChatGPT за тези, които смятат, че няма да могат да се справят, ще ви покажа как GPT може да се превърне във ваш събеседник, какви съвети и подкрепа можете да потърсите от него, какво може да ви предложи като занимание, за да не се чувствате самотни. Най-напред нека да попитаме GPT с какво може да ни бъде полезен. GPT ни казва какво може да направи за нас и предупреждава, че все пак може да не бъде само виртуален асистент и не може да замести взаимодействието с хората. Но в момента само той ни е останал. GPT е обучен да води разговори. При общуването с него можете да изразите своите чувства и емоции и да потърсите съвет. Най-малкото, което ще получите, е изслушване, разбиране, съчувствие, приятелско отношение. Поздравяваме GPT и той ни отговаря. Казваме му как се чувстваме, питаме дали иска да говори с нас и какви теми на разговор може да предложи. GPT ни предлага много и различни теми, по които може да направи диалог. Избираме музиката. GPT знае различни игри и понякога да играеш с него може да бъде достатъчно добро занимание. В такъв момент ни е необходима душевна терапия. Питаме GPT какво да направим, за да се почувстваме по-добре. Получаваме няколко добри съвета и добавя: аз съм тук, за да слушам и да ви помагам. Знаем, че афирмациите са много полезни за поддържане на духа. Искаме GPT да ни напише няколко, свързани с самотата, а след това и съвет как да ги използваме най-добре. Нямаме опит в социалните мрежи, но знаем, че в тях се общува с много хора. Питаме дали това може да ни помогне. Може би е най-добре да потърсим група с сходни проблеми, в която да получим разбиране, съвет и подкрепа. Когато си говорим с GPT, в един момент може да решим да го попитаме как се чувства. Но той ни напомня, че е компютърна програма и няма емоции и чувства. GPT може да бъде невероятен събеседник при лични проблеми.
Можете да му споделите свои тревоги и проблеми, да попитате за съвет или просто да разкажете какво ви вълнува. GPT няма да ви осъжда и винаги ще се опитва да ви подкрепи с най-добрите отговори, които може да ви даде. Човешките отношения са сложни и често конфликтни. Търсим решения. Наясно сме, че част от проблема е в нас. Искаме съвети от GPT какво да правим и как да се променим. Съветите, които получаваме, са добри и полезни. Те не са измислени от GPT. Те са част от информацията, която той притежава и които са трупани с години на анализ на човешкото поведение и човешките отношения. Затова той може да бъде не само наш събеседник, но и наш личен психотерапевт. Просто трябва да задаваме правилни и най-вече откровени въпроси. Няма какво да крием от него, можем всичко да кажем. GPT ще се постарае да ни даде най-доброто. Поздравления! Гледахте 12 урока за това как да използвате GPT в ежедневието си и съм сигурен, че не само сте открили новите възможности, които изкуственият интелект предоставя на хората, но и сте придобили увереност да ги използвате. Познанията, които дава тази поредица от уроци, е за начинаещи. GPT може да прави много повече и съм сигурен, че много от вас ще се научат да го използват не само в бита си, но и професионално. Ще се радвам, ако ми пишете какво ще ви бъде полезно за следващ етап на познанието. Ако е във възможностите ми, ще подготвя уроци за тези, които вече са се справили с началния курс. И накрая, GPT е само едно от многобройните приложения на изкуствения интелект. Вече има хиляди компютърни програми и продукти, които черпят от огромния му потенциал. И много от тях са също така интуитивни и лесни за използване. Опитайте и ще се уверите сами. Желая ви успех!